нас за навега е един малък спомен, уважение към командира на поделението. Да живи брат! Колкото и да са лайк в сферата на футбола, най-доказали са футболисти на другите отбори европейски са цискарите. Заповядайте подарък от името на Фенкова в Казанлък Червени войни с пожелания за много успешна работа, за бъдещи успехи. Пригласим всичките като един, удряме като железен юмрук. Уверявам, ще го сложим в клуба. Дано да има повече купи, титли и ако може да се направим една снимка.